Давай на пиленцето да папка. Мама. Така, даваш ли му бобче да папка? Мама. Браво! Мам. Даваш ли на пиленцето да папка? Пиленце. Симона. Пиленце. Мама. Да. Даваш му да папка? Браво! Обича ли то Боб? Пиленцето обича ли Боб? О! Задави ли се? Внимателно. Гладно пиленце, а? Падна ли? Няма нищо. Дай на пиленце. Мама. Браво! Браво, патенце. Даваш ли на пиленцето ти бобче? Защо мама разпиля всичкото бобче навънка? Дай на пиленцето да папка сега. Мама. Айде сега папка и ти. Да. О, Симона направи беля сега. Извади бобчето. Цялото бобче го извади. Не искай. Защо мама го извади? Кой изеба? Не така. Я прибери бобчето в паничката сега. Прибери го в паничката. Бързо. Всичкото бобче. Така. Прибери го в паничката. Прибери, маменце. Изцапа се всичко сега. Така, сложи вътре в паничката. Да. Така, маменце, браво на детето. Браво, чакай сега мама да забърши. Виж тук мама да избърши. Така. Готово ли е сега? Ще храниш ли пиленцето сега? Дай на пиленцето да папка. Мам. Браво! Браво на Симона! Браво, пати! Да, мама, и падна пак. Защо, мама, падна? Ти го извади. Защо пак го извади? Няма. Какво няма? Симона, прибери бобчето, мама. Прибери бобчето в купичката, де. Айде сега прибери бобчето в купичката. Айде, прибери го. Прибери сега бобчето в купичката. Така. Браво.